Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. На път към 50-тото народно събрание и трибуната на Европа. С какви надежди и очаквания приключва предизборната кампания? Това ще разберем от Ивайло Вълчев от Има такъв народ. Румен Христов от ГЕРБ СДС, адвокат Николай Хаджигенов от Ние идваме и Стоян Михалев от Продължаваме промяната Демократична България. Време е да започваме. Избори за членове на Европейския парламент от Република България и за народни представители. Купуването и продаването на гласове е престъпление. На път към 50-тото народно събрание и трибуната на Европа. С какви надежди и очаквания приключва предизборната кампания? Това ще разберем от Ивайло Вълчев от Има такъв народ. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Ще ми простите по-лежерния външен вид, но аз наистина буквално идвам от парка, където закриваме нашата кампания. Как мина тя? Тази кампания, според повечето анализатори, е вяла. Да, и вяла без е, политики, знаете ли, без дебат. Това, което... интересното е, че по места дебат има. По места дебат има, но интересното е, че ако досега казахме, че хората са изморени от избори, тази кампания някак оставя впечатлението, че сякаш самите кандидати за тези места са вече и те поизморени. Но факт е, че хората се интересуват. Факт е, че хората се интересуват, защото така или иначе, когато сте в някой град, особено там, където нямате постоянен пункт за агитация, така да го кажем, хората идват, интересуват се, задават въпроси. Какви въпроси задават хората? Тези на политиците ли? Същите въпроси, които се бистрят във всички сутрешни блокове и следобедни и вечерни аналитични предавания. Какво ще стане? Защо се стигна до тези избори и какво ще последва? Ще има ли правителство? Какви са вариантите да има правителство? Да ги вземем хората да задават въпроси тогава. Значи, честно казвам, че наистина този път надеждата ми, че ще се случи нещо добро за нас като партия на тези избори, идва най-вече от разговорите ми с хората, от очакванията, които чувам и от отношението, което виждам. Все като казахте очакванията, които чувам, тук всички анализатори казват: ще има кабинет между ГЕРБ, ДПС и Има такъв народ, който ще бъде като смокиново листо. Ето, тук ще ми позволите една малко по-дълга тирада тогава, защото наистина на мен ми омръзна да слушам как Има такъв народ ще трябва да бъде, както чух днеска сутринта господинът Кирил Петков да употребява израза трета патерица. Значи всички говорят от наше име, ние не сме казали нищо по въпроса, всички говорят от наше име. Дори ми стана малко смешно за това, че ние сме казали при какви условия бихме разговаряли за подкрепа за кабинет. От известно време хората от БСП повтарят буквално същото, което ние казваме, нали, за експертен кабинет, за точно поставени задачи, времето и така нататък. Но тази сутрин, вече забравих в коя от двете национални телевизии, един от колегите социолози каза, че при положение, че имаме абсолютно еднакъв наратив, като слава Богу, нашия доказано е първи във времето, нали, може да се каже кой кого копира, но един от колегите социолози каза, БСП поставиха своите условия, а пък Има такъв народ, те ясно, нали, те ще бъдат. Защо? С кое наше изказване или с кое наше действие ние дадохме полеза такава мисъл. Хайде сега сериозно да го изговорим, да, всичко това. При какви условия Има такъв народ ще подкрепи кабинет на ГЕРБ? На ГЕРБ. Хайде кабинет така да ви на ГЕРБ. Питам. С участието евентуално на народ, ДПС, ППДБ, знам ли? Значи, това, което ние казваме, че ние политически кабинет няма да подкрепим. Ние ще подкрепим кабинет, който да се радва на разбирателство сред всички тези, които ще го подкрепят, че това ще бъде експертен кабинет. Без политически лица ли, господин Вълчев? Така си го представяме. С експерти? Да, с експерти. Ма те няма ли пак да бъдат отцветени тези експерти, ако да бъдат предложени от партията Хикс? Да, нека да бъдат предложени от партията Хикс, но експертно правителство, особено с ясно разписани задачи, дай Боже, и в един по-дълъг план, може би след малко ще сляза в повече подробности как си го представяме, но експертно правителство за нас означава правителство, което има
еднаквата подкрепа на тези, които ще застанат зад него. И не става дума там в него за раздаване на министерство и за парцелиране. 4 на вас, 3 на вас, 2 на вас, по едно на тебе, на тебе, на тебе. На квотен принцип, така ли? Да, не го виждаме да работи по този начин, защото това някак не предполага тази обща работа. Предполага какво беше? Всеки за себе си, Господ за всички. Което не е нещото, от което страната има нужда. А как си го представяте? Това нещо да се случи. Всяка партия предлага експерти. Сега, от всички партии ли да е подкрепен този експертен кабинет? Тук ще влезе малко в областта на фантастиката. Да, по принцип нашето желание би било такова нещо да има максимална подкрепа. Това така би наистина не е в тази сфера на фантастиката. Това е вече в сферата на фантастиката. По принцип няма какво да си измисляме. По принцип разговорите, които ще се водят, зависят от това какъв тон ще зададе носителят на първия мандат. Мисля, че ако е нещо ясно в тези избори от социологията, с което всички са съгласни, това е кой ще получи първия мандат. Очевидно това ще бъде ГЕРБ СДС Гергьовден, така че те ще бъдат хората, които ще зададат този тон, защото ние в началото чувахме това, че Бойко Борисов иска да бъде премиер. Е, вече каза, че май няма да иска да бъде премиер. Тук е, нали, тази хубава теза за преговорите, че винаги започва с нещо, което си готов да оттеглиш, така че да оставиш място за... Почваш с много, като в една бизнес сделка. Така изглеждат нещата. Те в училищата така казват. Слагаш на масата три неща. Едно, от което си готов да отстъпиш, едно, по което си готов да преговаряш, едно, от което никога няма да отстъпиш. Така че сега предстои да видим кое от тези неща кои са. Но наистина от ГЕРБ СДС ще зависи за какво ще се говори. Те ще бъдат тези, които ще повдигнат темата. Да. Всеки, който отиде да разговаря с тях, зависи кого ще поканят на разговори. Те до сега са показали, поне в предишния парламент, че наистина потърсиха широка подкрепа. В крайна сметка, така или иначе, се спряха на това, на което се спряха и се получи това, което се получи. Сега и те казват, това беше грешка. Няма да има повече сглобки. Да ви кажа, нагледали сме се и сме се наслушали на толкова много неща, че колкото и да слушам и двете страни да се кълнат, че никога пак заедно едни с други, те го казват по такъв начин, че едно много голямо но остава. Една доста голяма вратичка остава от крехната. Добре, кабинет на малцинството, вариант ли? Или казвахте, със сигурност няма да подкрепим политически кабинет? Добре, кабинет... С плаващи мнозинства. Кабинет на малцинството, това предполага, че... Все пак трябва да има някакъв принцип, който да застане за този кабинет, който да бъде подкрепен. Кабинет на чие малцинство? Кабинет на малцинство с първия мандат ли? С втория ли? Хайде с първия мандат. Такава хипотеза как изглежда? Казвате, това, там неща няма интрига това, в първото място. Това би означавало кабинет на малцинството с първия мандат, би означавало, че победителят ще предложи строго политически кабинет със свои фигури, със своя програма. И вие сте против? Ами, не, вижте, първото, което казваме е, че нека да видим за какво ще се говорим. Но да, ние сме по принцип против това нещо. Са, разбира се, знам, че и това, което казвам, не е съвсем правилно, защото как да кажеш за или против, когато не си чул каква е програмата. Но за да избегнем излишни спекулации, нека да кажем най-точното и най-честното. Нека да видим какво ще покажат резултатите в неделя вечерта. Нека да чуем, обикновено победителите не обявяват плановите си веднага, но тогава нека да чуем в понеделник на 10 сутринта какъв вариант за управление ще разкаже победителя, че си представя. Кого той ще покани. Защото ето сега всички спрягат. Този, онзи, трети, четвърти, има такъв народ, БСП, Патерица, Бастун. Но никой не е попитал хората от ГЕРБ те каква конструкция си представят и чия подкрепа биха търсили за нея. Кои са ви основните приоритети? От какво няма да избягате за подкрепа на даден кабинет? За какво ще настоявате? Ми ще настояваме за практичните неща, за дисциплинирана финансова политика, за това да се... Тази на Асен Василев каква беше? Тази на Асен Василев беше, простете ми за старовремските термини, беше лява волунтаристична политика, беше едно жонглиране с цел да се докарат едни резултати, които да изглеждат добре на хартия, но всички знаем каква беше тази политика. Всички знаем какви са заемите, всички знаем каква е инфлацията, всички знаем докъде е стигнала покупателната способност на хората. Това е финансова политика, която не донесе нищо.
Нали, ако говорим пък за това каква политика бихме подкрепили в, по отношение на бизнеса, твърде много държавни регулации, нали, една по-дясна и по-дисциплинирана политика, дори такава, която честно ще трябва да кажа на хората, че за известно време ще трябва да се стягат коланите, но резултат ще има. Това е политика, която бихме търсили във вътрешен план. Ние обвързваме при нас вътрешния и външния план работа, която трябва да се свърши, защото тук бихме търсили заедно с други европейски страни при разглеждане на аспектите на зелената сделка. Това, ако които... влезете в Европарламента. Ами, това и да не влезем в Европарламента, ще бъде така или иначе цел, която ние ще гледаме като цел на България. Казвате, не... решение на Народното събрание да се преразгледа зелената сделка. Значи, не може да има такова решение, както ние си го представим, защото зелената сделка е една комбинация, един сбор от 30 и няколко закони, актове и така точно нататък. Точно така. Каквото и да реши Народното събрание, няма значение. Народното събрание може да потърси, да задължи правителството да търси разговори по тези теми и те да бъдат предоговорени, така както може да се търси предоговаряне на квотите за животновътството, за земеделската продукция, защото други европейски страни вече го правят. Други европейски страни вече искат да излязат от определените квоти, за да могат да задоволяват, примерно, първо вътрешното си потребление, без да се подчиняват на тези квоти. Защо в Франция и в Испания да може, защото са по-големи ли, а България да не може искам да поиска да провокирате това? Да ви питам, какво успяхме да предоговорим? Защото такива обещания, уверения има отдавна. Не съм ние чул не да има. Аз не съм чул за мариците, например. Нали искахме да предоговаряме? Искахме, ама не се получи. Тогава, когато се миньорите... разменяха мейли, писма и какво ли още. Не е финално, нищо не сме то, предоговорили. В крайна сметка тогава дори никой не обеща, защото дори когато енергетиците бяха в Народното събрание на тези разговори, тогавашният премиер Денков, от когото те поискаха да направи това нещо, той на няколко пъти човека си им обясни, че няма как да стане. Обаче тук абсурдът е, че България за пореден път трябва да предоговаря условия, да се бори с условия, които до някъде сама си е поставила. Което е безумното. Нали, ние се опитваме да намерим някакъв здрав разум във всичкото и да бъдем практични, без емоции, да не отцветяваме всичко с идеологии. И задаваме практични въпроси. Защо се е стигнало до това и какво да направим, за да не е така? И когато виждаме, че и в Европейския парламент вече волята се променя и че може да се води разговор вече, най-вероятно след като минат европейските избори, ще знаем до каква степен, но да, в Европейския парламент разговорът за предоговаряне на аспекти на зелената сделка се отваря. И това може само да бъде добро за България. Господин Вълчев, ако влезете и в Европарламента, кой парламент ще си изберете? Не искам да звуча като в стихотворенията за добрия войник на партията, но след като хората от Има такъв народ са ми поверили водачеството на тази листа, мисля, че ще бъде логично да приема тази работа. Виждате се в ролята на евродепутат, аз това разбирам. Знам, че когато човек застане на върха на една листа, той промотира не само себе си, промотира всички хора, които са готови да работят за това нещо. Аз съм сигурен, че ние имаме достатъчно наброй добри експерти в сферите, в които се работи в Европейския парламент, така че дори един от нас да бъде там, той да е сигурен, че зад гърба си има толкова много хора, че те да бъдат полезни за нашата страна. И да се върнем тук на родната политика. Други приоритети в сферата на здравеопазването, в сферата на образованието, енергетиката споменахте. Енергетиката това са въпроси, които вероятно вълнуват хората. За здравеопазването, наистина, вижте, ние имаме дори плана за това, че държавата би могла да работи съсредоточавайки се година по година в някои от сферите, да не се разпилява. Здравеопазването, да, защото очевидно модела на здравеопазването такъв какъвто е, може би работи само за тези, които печелят от него. Но сега тук имаме... А то се оказва, че не печелят и лекари, по една голяма част от лекарите, и пациенти. Но пък една малка печели. Мини над 8 милиарда да. Отиват за здравеопазване да. В здравната каса. Но ето това е, че да речем самата система трябва да се преразгледа. Ние това го говорим много отдавна. Тези наши идеи не са нови за тези избори. Просто не сме стигнали до тях и не сме намерили с достатъчно привърженици от другите партии на тези идеи. Но да речем край на тези пътеки, по които в момента се лекува. Нашите специалисти имат виждането, че трябва да се премине към диагностични пътеки, които ще елиминират сега възможностите за това, което се случва. Нали,
дайде да не влизаме в подробности, цели села да ходят с стентове на сърцата и така нататък, само защото един лекар е минал, прегледал така, ги. Така, но така се източва здравната каса, става през именно, много пари. Именно, затова принципа базовия на самите тези на начина на лечение, може би ще спомогне за това нещо. То, въпросът е, че това е въпрос на воля не само от страна на Има такъв народ. Знаете, в пленарната зала трябва поне 121 човека. В Народното събрание обикновено има доста представители там на тази геология. Там има много лобизъм ли, когато говорим за Народното събрание? Опитвам се да го кажа по по-мил начин, но да, има доста хора, които, знаете, стоят и от страната на фармацевтите, които внасят лекарства, от страната на хората, които менажират здравни заведения. Има ли такава мафия? Или това е прекалено? Такава мафия е въпрос, на който мафия. Трябва, вече сме се научили да отговаряме правилно и знаем, че това е въпрос, на който трябва да отговорят съответните органи. А те вършат ли си работа? Тези съответни органи... Четохме доста интересни доклади, за които няма как да ви разкажа. Тук четохме доста интересни доклади, които показват, че съответните органи очевидно все пак са се заинтересовали и държат под око тази сфера на обществения живот. Как трябва да изглежда тази реформа, когато вече стигаме с вас, очевидно до съдебната система? Така че да работи за хората, а не за определени кръгове и интереси. Нали се смени, смени Конституцията? Така, да видим сега какво ще бъде решението на Конституционния съд. Да, много интересно. Вие също го сезирахте? Да, сезирахме го, чакаме да видим. Според нас Конституционния съд със сигурност ще подкрепи поне някои от нашите... Ще реши, че част от тези текстове са противоконституционни. Абсолютно съм убеден, защото че тези текстове са противоконституционни, бяха казали маса мастити юристи още преди тези текстове да влязат в пленарната зала. Така че, ако има някаква здрава логика, тя ще бъде поне в частта си касаеща служебните правителства, дължината на функциониране на срока на Народното събрание. Това би трябвало да бъде преразгледано на секундата. Господин Вълче, вярвате ли в честността на изборите? Ето утре ден за размисъл. Защото сезирахте ЦИК. За изборните книжа, то говорим за ролките да. В столицата. Ами, при положение, че това наистина се явява очевидно проблем, за който си струва да се говори, не виждам проблема да го направим обществено достояние. Това, че може да има отговор и обяснение защо тези ролки са там, окей, ще надяваме те да се останат говорим там. Говорим за неизползвани ролки от местните избори, за да обясним на зрителите. Да, на които не е теоретично невъзможно някой някъде с една машина на тези ролки да напечата това, което излиза от машините, то да бъде доставено някъде и преброено. Това, казваме, че жила. Това е хипотеза, но тя, за съжаление, в нашата страна не е невъзможна. Ето, в този ред на мисли, вярвате ли в честността на вота, след като непрекъснато научаваме за колко над 300 сигнала за купен вот, каза днес вътрешния министър? Ами... Има над 80 досъдебни производства и какво ние призоваваме хората да отидат да гласуват. Ние се явяваме на тези избори. Ние сме длъжни да вярваме, че те ще протекат по начин, по който всички ще бъдат съгласни с резултатите. Да, чуваме за тези неща, но тук мога само да ви разкажа набързо кратка история от моя любима книга. И това са финалните ви думи. Да, за героя, който в далечен малък американски град на злототърсачи, където нищо не се случва, влиза случайен пътник в бара, сяда да играе карти с хора, които вече играят на маста. Един човек при него се приближава и казва, нали знаеш, че тези хора са тук от години, чакат да дойде някой нов човек, за да седне да играе с тях и да го излъжат. Защо сядаш? И нашия герой казва, защото така или иначе това е единствената игра, която се играе в този град. Благодаря ви за този разговор. И до нови срещи. Ивайло Вълчев от Има такъв народ пред Деня Тунер. Сега следват реклами. Вие останете с нас. Избори за членове на Европейския парламент от Република България и за народни представители. Купуването и продаването на гласове е престъпление.